Здравейте хора! Това е моя канал Велизар Христов. Велизар чертичка Г3. А това е сестра ми Ванеса. Абонирайте се за нейния канал с камбанката и с палец нагоре. Ако ви харесва видеото, дайте палец нагоре. Ако не ви харесва, палец надолу. Абонирайте се на камбанката и поставете. И ми започваме! Това е това. Програмирах да говори като Ленка. Хора, дайте помощ! Вижте хора, вижте. Тук пана, ама стана. Сега ти трябва да помогнеш. Сега седно я се сам. Чувствам се като глупак. Хора, вижте. Умря Марук. Това е Марука с паската. Ах, Маруке, Маруке. Никой не идваше. Парката. Дори имаше вони. И понито ме зарязва и тича право. Мисля, че го погледах в музиката. Ай, пада, бе, пада. Така де, на мама е хрумна нещо страхотно. Отиша нещо да се разбира с Джей. Ще започне да Вижте. Аз тук лежа, че се уморих. Пана, той с паска. И си мислих, че един ден вие ще ме организирате. Аз не съм с паска, ма. Той е Иван. Айде, чао, това беше за нас. Чао!